първото и най-важно нещо, което трябва да знаем е, че съвременните средства за информация дават много точна представа и прогноза къде, кога и как биха могли да се случат такива явления. И затова съветвам всички да следят прогнозите, дали ще бъде по телевизии, дали ще бъде през сайтове, няма значение. Прогнозите са много достоверни, доста точни в последните години, така че може да им се довериме. Ако има такива опасности, както беше и вчера с жълт код с предупреждение, да избягваме по време на периода, в който има такъв код определен, да бъдем навън. Или ако се случи така, че да бъдем навън, да направим всичко възможно, за да се приютиме в сграда или да останем в колата, ако сме в кола. Основната опасност е да стоим отвън. Най-опасно е открити площи или пък до самотни дървета или гора. Трябва да се стремим винаги да бъдем в закрито помещение по възможност или в негативни форми на терена, ако сме в планината. Има огромно значение дали бурята ни хваща на терен, дали предварително знаем за нея и можем да предприемем действия. Ако все пак имаме такава информация, да направим всичко възможно да се изнесеме в безопасна зона. И много важно нещо е да знаем, че след отминаване на бурята е хубаво да останем поне още 30 минути приютени, защото една грамотевица, един електрически заряд може да се движи до 10 км в хоризонтална посока, така че дори да отминала бурята, има опасност пак да бъдем засегнати от нея. Трябва да се отървем от всичко електронно, всичко метално около нас, което би привличало тези електронни разряди. Така че по възможно всякакъв начин да останем изолирани от, или поне предпазени от тези събития. Ако сме на открито пространство, трябва да вземем ниска отдолу поза, клекнали, свити надолу към земята, но в никакъв случай ръцете да не опират земята. Могат да държат глезените, например, или да обхванат коленете. Другия вариант е да бъдат запушени ушите с отворена уста, тъй като звуковата вълна е много силна и може да причини допълнителни увреди. При директен удар от мълния шанса за оцеляване е много минимален, тъй като пораженията са много големи върху човешкият организъм. Това е по-рядко такова директно попадение на мълния върху човек. По-скоро попаденията са от така наречените пръскащи удари, когато сме се застанали близо до голямо дърво, мълнията поразява дървото и преминава към човек. Така сериозно, което би предизвикало смърт, е спирането на сърдечната дейност и засягането на дихателния център. Всъщност мълниите поразяват по три начина. Едното е електрическия заряд, второто е ударната вълна, която би могла да предизвика травми, и третото е звуковата вълна. В чисто статистически при 50% от случаите имаме засягане на ушите и нарушаване на тъпънчевата мембрана, но това не е толкова страшно и от това не се умира. Това, което от което се умира, е спирането на сърцето и дихателния център. Тъй като най-чувствителна към електрическия заряд е нервната система. В зависимост от това как преминава този електрически заряд и шансовете за оцеляване са различни. Ако преминаването е от ръка към ръка, шанса за оцеляване е значително по-малък. Ако преминава заряда от ръка към крак, имаме по-големи шансове за оцеляване, и от крак в крак. Обикновено преминаването от крак в крак е при така наречения стъпков удар на електрическата вълна, при който мълнията попада близко до нас, разпространява се по земната повърхност и не влиза през кръка, но излиза през другия. Тогава са най-малки пораженията. Освен това имаме и поражения от изгаряния. Изгаренията се причиняват от това, че
електрическият заряд преминава по най-малкото съпротивление, т.е. по повърхността на кожата и естествено и една част от него и през тялото. Преминавайки, когато сме с мокри дрехи, то предизвиква топлина, отделяне на голямото количество топлина. Ние сме с мокри, с влажни. Това предизвиква моментално изпаряване на водата, което причинява изгаряния. Но да се спреме на това, от което най-често настъпва смърт, е спирането на сърцето и поразяването на дихателния център. Какво трябва да се направи? Първо е, че при такова бедствие се оказва помощ на тези, които нямат жизнени показатели. Ако има пострадал, който е неадекватен в момента или в безсъзнание, но има пулс и дишане, то той ще се оправи. Вероятността за настъпване на летален изход е при тези, при които нямат пулс и дишане. И трябва да се насочим при оказването на първа помощ на тях. Това става с сърдечен масаж и обдишване, като вероятността да се възстанови пулсовата частота е много по-голяма в по-бърз етап, докато дихателният център може да страда доста по-дълго време и дишането може да се възстанови от 30 минути до 2 часа. Тоест, ако извършвайки сърдечен масаж и обдишване на пациент, на пострадалия, ние успеем да възстановиме сърдечната частота и усетиме, че има пулс, трябва да продължиме с обдишването до възстановяване на спонтанното дишане. Това, както ви казах, може да настъпи между 300 минута и вторият час. Така че това са съществени, доколкото, ако си спомняте, имаше спасено такова момиче, ако не се лъжа, в Приморско, от гражданин, който е извършил точно това и е успял да спаси един млад живот. Това, което предизвиква по-честите инциденти и зачестяването на такива инциденти, е определено климатичните изменения. Така че в това отношение може да кажем, че в глобален мащаб наблюдаваме увеличение на климатичните промени. И тук е много важно да се отбележи едно нещо като превенция, така както са направили съседите ни в Гърция, по мобилните оператори да може да се получават съобщения, предупредителни съобщения към всички граждани, които се намират в опасна зона, те да го имат предвид и да вземат всички предпазни мерки.